Хайде, група, ние сме! Добър вечер. Благодаря ви, че сме заедно. Виждам те, даже да затворя очи. Чувам те, дори в тишината си и във всеки детайл от този свят. Сякаш оставила си нещо за мен и до всяка звезда над този град мога да видя, че ти светиш. И като вирус ще живея в тялото и мислите ти. Ще те събуждам като изстрел. Ще съм дъжда в очите ти. И ми казва, ще ти дам пари да се завършиш филма, но ще дадеш роля на Силва. Каква е па тази филма? Да знам, някаква манекенка. Манекенка ще е, няма да е народна певица. Инвестирал бил 6000 евро в нея. Стига. 6000 евро за уроци на тази гъста. И аз това го питам. И той ми се хили и ми вика, какви уроци бе мен? Инвестирал съм ги в силикон. Ой, такива цици съм ги налял. И ще стане звезда, ще видиш. Та силикона много помага. Скъпи, искам и аз. Хайде, скъпи, моля те. Нали вече инвестирахме 600 кубика. Винаги може още. Не. То ще станат ПВЦ цици. Хвърляли са ми сценария. На теб все някой ти пречи. Какво искаш да кажеш? Ти добър сценарист ли си? Моля? Питам дали си добър сценарист. Напиши ми сценарий за Заек и цигулка. Хайде да, нали си гений? Давам ти тема. Заек и цигулка. Заек свири на цигулка. Видя ли? Камелия е по-добър сценарист от теб. Слушай, по-добре е вземи Камелия да ти пише сценарията. Заек и цигулка.
Часичи! Някой ще напише ли сценарий за Заек и Чигулка? Я да мъртвайте, като слезе само на Зайца и на Чигулки ще те направя. Тони? Тони, добре ли си? Искаш ли да те кача у вас? Не, и тук ми е добре. Сигурен ли си? Екстра съм си тук. Както кажеш. Жоре! Имаш ли време? Отивам на бачкане. Искам да наема таксито. За цялата нощ. Слушай, я по-добре да те кача горе, а? Имам кити, какъв е проблема? Намери си някой друг. Някой друг не ми е съсед. Що да му помня гуща? Не питам те най-човешки. Добре, аре, качвай се. Ей, ако се издрафаш в колата, ще убия, да знаеш. Няма да се издрафам. Къде да карам? Не знам. Още не съм решил. Просто карай. Знам, че ме мисли за откачен баровец, който се прави на интересен. Ама, за да ме заобичаш по-лесно, ще ти кажа. Аз съм пълна отрепка. Имам 3 издадени книги и нямам един спечелен лев. Ще как ще имаш, бе? То днес кой чете книги. Парите са на дядо ми, аз само ги харча. Имаш, харчиш. Тони, адски тъпо е, ето пръскаш пари по този начин. Не са ми вкусни такива пари. По-добре вземи и ги изгори все тая. Не все тая. Защото ще бъда сам. Светът е пълен с хора, които не знаят какво да правят с парите си. Отхвърлиха ми сценария. Аз се чудя какво да правя с живота си. Имало е по-добър от твоя. Няма по-добър от моя сценарий. Ей, откъде знаеш? Знам. Добре, ти замислил ли си се, че просто може да не ставаш, а? А? Ти направо ме разби. Кой не става? Ти на мене ще ми кажеш, че аз не ставам. Че не съм талантлив, така ли? Аз не съм талантлив. Това ли ми казваш ти на мен, а? Тони. Че аз не съм талантлив. Тони. Аз съм талантлив. Жоре, аз съм талантлив. Аз съм бил талантлив и ще бъда талантлив. Какво правиш сега? Слизай. Пусни вратата, ти казах. Слизай. Няма да слизам. Слизай. Няма да слизам. Намери си друг да те вози. Ти ще ме возиш. Казах, слизай, намери си друг да те слуша тъпотиите цяла нощ. Ти ще ми слушаш тъпотиите цяла нощ. Аз съм ти клиент. Тони, адски съм уморен. И аз съм уморен. Не ми е до тия работи сега. И на мене не ми е до тия работи. Тони...
Освен това, трябва да мина през къщи. По-добре не минае през къщи. Що? Добре, ще ти кажа, ама първо ми обещай, че няма да ме удриш. Казвай. Не, първо обещай да не ме удриш. Добре, обещавам, казвай. Защото оная кола е там. Коя кола? На ония, дето е с жена ти. Това не трябваше да го казваш. Да, това не трябваше да го казвам. Има неща, които не се казват. Освен ако не си жесток. Или ако не си писател. Аз съм жесток писател. Понякога си мисля да застрелям. Абе, Тони, ти замислял ли си се той, дето ти отхвърлил сценария да го гръмнеш, а? Да. Ма те са 7 души. Много бе. Ще ме обявят за масов убиец. Да са 2, 3 иди дойди, ама 7 много бе. 7 са много. Аз моите ще си я гръмна. И за какво? За това, че ти кръшка. Ти какво искаш? Да отида и да й кажа: спокойно, миличко, няма никакъв проблем, бъди спокойна, шипкай си се на воля, а? Жоре, ами ако сценария ми наистина не е добър, ако ти от комисията се прави, ако съм графоман, който си мисли, че пише добре, а? Спри, ще повърнам. Спри, ще повърнам колата. Не. Тони, в колата не. Господи, колко си хубава. Искаш да си пием от тук до края на живота. А? Правя секс и френска любов. Правиш секс и френска любов също. 30 лева за свирка много ли е? Не, никак дори. Тони, добре ли си? Добре съм, сега идвам. Знаеш какво? Това в таксито ми е приятел. Свестен човек. Ама жена му кръшка. Искам да го черпя едно хубаво чукане. Аз плащам. И за фреската също. Ставай. Добре, ама извикай го тук, защото тук трябва да стане. Тук, на тротуара. Не може на друго място. Шефа ми е тук и ме пази. Шефът е тук? Да, Васил. Я го извикай да дойде тук. Васко! Я ела да се разберете с човека. Какво иска човек? Ми иска секс и свирки искам, а не тук. Да, в хотела аз плащам. Добре, ама без извратености. Какви извратености? Всеки. Само секс свирка. Да, окей. И след 1 час да сте тук. За час не става, брато. Ще е за цялата нощ. Цяла нощ, цяла нощ ме ще струва по-скъпо. Ако решите и двамата да оправяте, тия са малко. Няма да оправяме и двамата. Вили? Взема нещата, прави се и след това се чуем. Всичко съм си взела. Аз само ще отида да го предупредя, да не се шашне.
Пич, намерих ти страхотно гадже. Гадже? Да, появи си докато драйвах. Идиот. Това е проститутка, бе, ненормалник. Така ли? Знам, бе. Слушай, спазарих я за цялата нощ. Просто искам да черпя едно готино гадже, защото си свестен. Абе, кретен. Ти, що не ти да се прегледаш? Аз съм женен човек. Добре. Аз вече платих. Не ме интересува, разкарай я. Скоро не се занимавам. Но ти си таксиметров шофьор. Добре, ви сега, взимаме с нас, пък после ще решим, а? С нас? Никога. Добре, що? Ще ти сапа скапаната кола ли? Какво? Ще отидем, ще пинем някъде по едно, после връщаме и се прибираме. Какво толкова? Ти какво искаш, бе? Аз да седна да те чакам, докато ти си порка с мадамата, така ли? Добре, бе. Стига, бе. Аз ще стоя, ще го чакам, той ще си порка. Добре, бе, ти пи, бе. После ще вземем едно такси. Ще оставим това такси, ще вземем друго такси. Добре, айде, качвай. Само, че не искам до мен. Да сяда на задната седалка. Ето, видя ли, че можеш? Не отпред, отзад. И сега, каква е тая воня? Мирише на виолетки. Парфюм. Парфюм Виолета. На мен е кръстен. Парфюмът виолетки, ти Виолета. И мъжете го харесват. Харесват го, защото мирише на майка им, когато ги е гушкала, затова. Ама за клиенти и за секс, ако ще си говорим, не става. А за какво да си говорим? Ти друго освен секс знаеш ли? Знам. Бойко Борисов знам. И Слави Трифонов. И Вазов. Иван Вазов. Там за тъгъл има едно капанче. Добър вечер. Какво ще пиете? Аз на работа не пия. Една малка. Не. Въобще не пия. Добре. Една малка водка, 3 коли и едно кафе. Късо, дълго. Нормално. Заек, свирен цигулка. Той е твоя... Бие ли те? Понякога, ако се замотая някъде след клиента. Ама не смее често, защото и аз не му стоя. За да стана един блондин. Да, ще стана тъп, за да ми е лесно. Come snake.
къде си научила да танцуваш така? Еми, мога си. Ти къде бачкаш на морето? Никога не съм ходила на море. Никога? Виждала съм го на 3D-то в мола. И другото лято ще работя там. Тя ги познавам. Васил се отчита при тях. Отчита се. Те от другите искат пари, но от мен, понеже съм хубава, искат секса. Ако не им дадеш, какво става? Тормозят. Я намали малко тази музика. Кажете ви началство. Ти! Отвън с мен за справка. Тя е с нас. С нас е. Прочистваме града от курви и сутеньори. Ти сутеньор ли си? Или си курва? Не се прави на отворена. Ако ти отворя колата отвънка, нали знаеш, веднага ще ти намерим друга. Каква друга, бе? Аз нямам кола. Началство! Не знам каква справка искате от приятелката ви, но аз държа да присъствам. Приятелката? Да, даже следващата седмица се женим. Айде сега и двамата да видим кой какво. Айде отвън. Колега. Какво става? Така значи, ти си новия сутеньор на тая. И какво нещо променяме играта ли? Изобщо не разбирам какъв сутеньор, каква игра. Шефе, да го пляснем. Абе, за това ефтиното корве ти говоря, бе, всяка вечер е на улицата. Какво се правиш на застрелян? Я бързо личната карта за проверка. Бързо! Какво стана? Какво? Не виждаш? Прибраха ни. Ага. И колко им бутна? Ще им бутам. Ченгетата не са в списъка с любимите ми неща за харчене. Ми какво? Да съм чакал проблеми още от утре. Ама за сега не е утре, затова имам идея. Искате ли да я чуете? Какво ще кажете да отидем до морето? Вили, ти какво ще кажеш? Морето не е за евтините корвета. Ай сега... Морето е за всички. Отиваме, оставяме таксито, вземаме моята кола и... Айде! Айде, морето си заслужава да се види. Така е, Вили. Заслужава си. Дори с малко пердах и дране. Нищо. Айде! Добре, ама преди да пътуваме до морето, може ли да се отбиеме до нас да се преоблека? Айде, сега ще се преобличаме. Ти така си... Добре. Не, тия са ми работните дрехи и не са удобни за път. Освен това, искам да се разгримирам. Моля, много моля. Къде е това? Само да не е при Васил. Не, имам си моя квартира. Добре, ама мяташ се в други дрехи и слизаш. Няма те чакаме и да се гримираш. Да се разгримирам.
Само по-бързо, чули? Карам. Изведнъж нещо откачам. Все ме тегли към вкъщи. Спирам колата пред нас, гледам оная кола там. Поглеждам нагоре към прозореца, свети. После угасва. Да, доста е гадно. Не, това не е гадно. Знаеш ли кое е най-гадното? По някое време пак светва. Някой път за кратко, друг път за по-дълго. Какво значи това? Ами, когато е за кратко, тя светва лампата, явно сменят презервативите. Когато е за по-дълго, ясно, вече са свършили и тя отива се къпе. Не бях си сетил. А тя дали ще дойде? Понякога изобщо не угасват. И аз не знам какво означава това. Дали се чукат на светло, дали просто стоят, дали си говорят. Сигурно си говорят. Едва ли само мълчат. И аз така си мисля. Знаеш ли, понякога ми се иска да съм муха. Да бръмна нагоре, да вляза през прозореца и да видя точно как стоят нещата. Жоре, що не се качиш, не разбиеш вратата и не го изхвърлиш топ? Що се тормозиш? Що не вземеш, просто го изхвърли, бе, пич? Какво го мислиш? Фащаш го и го изхвърляш. Какво? Нали казахте побързам? Айде. Аз ще карам, ти си пил. Глупости, това е моята кола. Отдавна изтрезня. Аре, бегай, ти казах. О, бе! Няма о, бе. Да беше мръднал, като ти казах. Какво? Пусти ми крака. Махни си крака. Пусти ми крака. Махни си крака. Пусти ми крака. Ей, сега ще дойде. Прави, идиот. Паркирах. Ама вие и двамата не сте вред. А изглеждате нормални. Ти що си щупи таксито? Кажи де.
Сега как ще изкарваш пари? Няма да е по твоя начин, спокойно. Нещо друго да искаш? Да. Пусни някаква музика, че ще заспим на това. Каква музика искаш? Нещо по-живо, по-весело. Някаква чалга нямаш ли? Не. Сега, в моята кола чалга няма. Ясно ли е? Ама ти си таксиметров шофьор. Внимавай! И освен това, това не е твоята кола. Тая е много по-хубава. Това парче какъв як секс става. С кой? С който си искам. Това е предимството да си сам. Правиш секс с който си искаш. Да, ако си плащаш. Кой си плаща? Жоро, а жена ти що ти изневерява? Що? Що ти е жена, що? Не всички жени изневеряват. Айде сега, ако обичаш, точно от теб съвети за изневерите не искам. Що? Какво ми е? Какво ти е, бе? Какво ти е? Аз още си нямам гадже, но ако си имам, ще си го обичам и няма да му изневерявам. Значи искаш да кажеш, че няма да работиш тая работа, така ли? Нещо. Една моя приятелка има мъж, 2 деца и пак работи същото. И това не е изневяра. Това е просто работа. Те си се обичат и това няма значение. Аз тая тяхната любов нещо не я разбирам. Ето аз, например, моята жена я обичам и затова не спя с чужди жени. Всичко правя за нея. По 16 часа на ден работя. Всичко и давам, пък тя... А колко пъти на ден се усмихваш? Добре, не Вили. Ти не си ли си замислила да работиш нещо друго? Нямам голям избор. Не, всеки човек има избор. Не и когато си от интернат. Когато си в такъв дом, нямаш много голям избор. Никой не се грижи за теб и когато някой малко ти помогне, си му благодарен. Ето, Васил ми помогна на мен. Какво ти помогна, Васил? Намери ми работа. Но когато си намеря мъж, ще си го обичам и всичко ще се промени. И ти се надяваш, че с тази професия някой ще заобича? Да, що не? Никой мъж, който е клиент, няма те погледне на сериозно. Не бъди толкова сигурен. А ти на колко си години? На 37. Що? И още не си се оженил? Значи нещо не си вред. Моля? Що пък да не съм вред? За да не си се оженил. Просто не искам. Това не е най-важното. А кое е най-важното? Свободата. Свободата? Да, цялото свободно време на света си е само за теб и си го правиш каквото си искаш. И какво си го правиш, като няма с кой да си го правиш? Пиша. Така ли? Какво пишеш? За свободата. Имам издадени 3 книги. До сега съм написал един жесток сценарий за филм. И какъв филм? Кога ще го снимат? Няма да е скоро, спокойно. Да, не го приех. Що? Нали казваш, че е жесток? Те не знам, не ги четат сериозно или... А вие искате ли да го разкажа? О, Боже. Не е за религия. Става дума за 2 двойки, млади. Отиват в един жесток курорт.
предната вечер... Още някой да е гладен. И тя се връща и казва, това е положението. И... това е. Накрая всичко става ясно. И всички са прецакани. И няма хепи енд. Това е европейско кино, не е някаква холивудска боза. Не знам, ама така накрая е много гадно. И въобще не ме кефи, че готиния пич умира. Точно това е якото. Кажи бе, мушмурок. Добре, не. Книги, филми. Ама един ден като остарееш, вместо да има кой да те гледа, ще има ти какво да си гледаш, а? Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че децата са много по-важни от твоите филми. Да, бе. Тук че ли имаш 5 вас да тичат. Това, че не можем да имаме, не означава, че не са най-важни. Ако имахме поне едно, щяхме и ние да бъдем нормално семейство и сигурно тя нямаше да... Защо не си осиновите някое? Знаеш ли колко хлопета си мечтаят за това? Ако някой ме беше осиновил, сигурно животът ми щеше да бъде съвсем различен. Не, че държа точно ти да си ми татко, да е.
Ехо, айде стигнахме. Ехо. Продали се. Спокойно, той е нагло. И какво ще правим сега? Ами нали знаеш, що на морето вали за кратко, после слънце. Сега ще сваля шалчето и ще видиш морето. Готови ли си? Видях го. Затворете очи. Защо? Затворете ги. И протегнете по една ръка.
подарък. Мидичка. Много благодаря, нямаше нужда. Напротив, имаше. Защо? Защото никой никога не е правил нещо за мен, просто е така, без причина. Съблечи се. Какво? Казах, съблечи се. Хайде, правил си го милион пъти. Искаш да ти помогна? Тони! Като дойде човек за първи път до морето, задължително трябва да влезе в него. В този студ, що не влезеш ти? Аз не идвам за първи път. Преди малко за момент си помислих, че наистина си голяма гад. Много се радвам, че не ми се наложи да те прибия. Красота. живея в тялото и мислите ти. Ще те събуждам като изстрел. Ще съм дъжда в очите ти. Ще се превърна в отрова за мозъка и тялото ти. Ще те докосвам като вятър. Ще бъда повече от тях.